Здравейте, аз съм Кико от webseo.com и се занимавам с интернет реклама напоследък. И в това видео ще започнем една серия от 10 видеа, в която серия ще покажа как можем да ползваме WooCommerce, като тази серия е насочена към администратори, т.е. хора, които управляват сайтове и онлайн магазини на WooCommerce и, разбира се, WordPress. WordPress и WooCommerce е фокусът на настоящата серия, като по-нататък ще направя серия пък за разработчици. Как можете да си разработвате шаблони и плагини и как всъщност да правите различни стилизации, различни неща с CSS, с JavaScript, с PHP и така нататък. Сега в това първо видео, това, което ще направим, ползвайки, кое ползвайки? MAMP, разбира се, и също така инструментариума, инструмента PHP MyAdmin, е да си свалим WordPress от официалния сайт на WordPress, който е wordpress.org. Ето, дръпаме си WordPress. И когато нашата инсталация се свали, всеки момент тя ще се свали, така, е редно да я преместим в htdocs или в публична папка. Сега ще си направя нова папка, която ще я кръстя WordPress Edu, защото това е обучителна серия. Сега това, което ще направя, е да разархивирам тази папка и нейното съдържание да прехвърля директория по-нагоре. Така правя това, за да мога да стартирам инсталацията директно от тази папка, която носи името WordPress Edu. Сега рефрешвам и тук ще ми се появи тази папка. Ето я. Кликвам върху нея и ми се отваря инсталатора на WordPress. Отивам на българоязичния инсталатор, кликвам върху бутона за напред, след което кликвам да действаме. Тук трябва да въведа име на базата данни, потребителско име, парола, хост на базата данни и представка на таблиците. Сега това, което ще направя, е да отида в PHP MyAdmin, в бази данни, да си създам нова база данни, която да носи името WP-Edu. Нека така да се казва базата. WP-Edu. Така. Връщам се на инсталацията. Ето името на базата данни. Моето потребителско име е root. Паролата също е root. Името на хоста ми е localhost. И представка на таблиците. Ще си сложа тук някакви произволни символи. Правя това, за да подобря сигурността на самата инсталация. Кликвам върху бутона за напред. Така, WordPress потвърждава, че всичко е точно. Изпълняваме инсталацията. Като тук е хубаво да въведем име на сайта. WordPress Education, примерно. Потребителско име ще го сложа админ, за да ми е по-лесно. Макар че това е много лоша практика, препоръчвам ви да въвеждате други имена, различни от админ, и паролата нека също да бъде админ. Отново е лоша практика, като потвърждавам използването на слаба парола. Имейлът, който ще ползвам, нека бъде admin@localhost.com. Примерно. Няма да позволявам на търсачките да откриват сайта към момента, макар че той няма да бъде и публичен, ще бъде само на локалната машина. Изпълнихме инсталацията и е време да влезем в нашия админ панел. Потребителското име е админ и паролата е тази, която сме избрали по време на инсталацията. Кликваме върху бутона за вход, след което въвеждаме потребител админ, парола админ, кликваме върху входа и вуала, готови сме. Това е нашата WordPress инсталация. В следващото видео започваме с разучаване на интерфейса и с разяснение по него. Благодаря ви, че гледахте това видео, и до второто!